Ето още малко снимки сега ще направя. По-точно клипчи. С попа... Гледайте дървета как са наклонени. Да, гледайте, гледайте тук. Изпопадали дървета, наклоните. Аз не знам вече на къде да снимам, на къде да обръщам това на телефона. Снега се топи обаче, като падне на земята. Нето е така са повечето дървета. И там има някакви клони изпопадали по земята. Още взето кофти работа. Тук сутрин видях, че имаше някакви попадали клонки. А, сега, нататък се. Тук на улицата има, на земята. Хората чистят даже. Почистват клоните. Ето тук. Ето го, тук щупения клон даже. Ето такива много има. Изпочупени, изпочупени. Хората се чудят откъде да е почнат. Това е предимството да нямаш много дървета. Ау, и това е щупено тук горе. Я тук да видим какво става. Айде сега, то нататък някой знае колко много дървета придобих, ти представа вече за какво стана въпрос.